Зарко, какъв е? Само да видим по начин. Неверно, снимки. Ande! Зарко, какво маме? Типичка. Ти обичаш ли типичка? Браво! Къде е Зарко? Къде е Зарко? Зари! Зари! Къде е Зарко? Зари! Приятели, феномена Бебо. Зарко, кажи здрасти, мами! Докато Зарко си играе на двора, аз днес много се радвам, че ще кажа за любимия ни продукт на Бебо. Това е крема против кожни раздразнения, защото лятото е перфектното време за този продукт, защото той има много широко приложение. Първо, че освен млякото, кокрамщото мляко, което се използва за кожата на детето, като допълнителна мярка може да се прилага и този крем при кожни раздразнения, защото той има много добър ефект спрямо слънчевата светлина и ако се маже примерно на 1 час в най-силната горещина в слънцето, нямате абсолютно никаква необходимост да си купувате слънцезащитен крем с някакви химични вещества вътре, от които, например, Зарко се обри на морето. Така че залагайте си 100% на натуралния продукт. Да, мама. Друго нещо, за което го използваме цялото семейство, не само Зарко, но и аз и съпругът ми. И това е след охапвания, защото лятото е сезона на всякакви видове насекоми, комари, всякакви други дразнители. И крема е супер подходящ да се намажете веднага след като нещо ви раздразни или охапе, защото благодарение на невена кожата се успокоява много бързо и от кожното раздразнение няма и помен. Така че взимайте си по такова кремче във всяка чанта с вас, когато излизате. Наистина той е много нужен. Аз вече го класирам и на всички мои роднини и приятели. Наистина те го са доволни. Така че трябва да ви кажа, че аз имам кремче в границата, имам в къщи, до моето нощно шкафче, при Назарко козметичните продукти и то влиза в употреба през цялото време. И така, ние ви пожелаваме хубави и слънчеви дни и това е.